Какво бъде бебе? Какво бъдете бебето? Габи, Габи, Габче, Габи, Нана, Нана, ти се знаеш името, а Габи е лошо. Габи, знаеш ли си името моето момиче? Кой ще плаче сега, че е на високо? Нана, ела тука. А, Нани? Нана, ела тука. Кой ще ми яде кръвата? Няма да яде чаршафите. Разбойник. Така, така, целувай бебето.